Каза ми, че съм забравила какво съм казала. Че си измислям. Че не си спомням правилно. Че съм си въобразила начина, по който ме гледа. Започнах да записвам всичко, само за да докажа, че не съм луда. Първо бяха дребни неща. Любимият ми шал изчезна. После снимката от рождения ми ден. Аз бях сигурна, че не си въобразявам. После цели разговори, които само аз помня. Той спокойно твърдеше: никога не сме говорили за това. Започнах да си мисля дали не съм сънувала. Приятелката ми изгледа видеото. Очите й се напълниха със сълзи. Все едно. Те изтрива. Гледах всяка секунда. Отново и отново. Докато една реплика не разби всичко, все се объркваш. Също като майка си, бях почувала цял живот. Различна уста, същата отрова. Нази нощ се сринах се. Хвърлих телефона през стаята, седнах на пода и прошепнах: имам нужда от помощ. Тогава намерих книгата. Една реплика прониза като куршум. Когато започнеш да се съмняваш в ума си, значи някой вече го контролира. Разлистих всяка страница. Започнах да разбирам, да виждам схемите и да ги назовавам без колебание. Следващия път, когато ме манипулираше, аз се усмихнах, защото знаех какво прави. Не съм луда. Спомням си. Ако някога си се съмнявала в себе си, прочети тази книга, преди да напишат твоята история вместо теб. Прочети сега, да пазиш сърцето си.